остави още една автор, въпреки че официално той ще бъде представен в неделя. Това е Валентина Григорова Ванда. Заповядай, Ванда, за да представиш своите неща. Така, кажи за тях сега, въпреки че ще кажеш и после. Това са последните неща, които рисувах. Здравей! Здравейте, добре. Нищо, сега какво не е, не сме в студио точно. Да, да, да. Въпреки че много прилича на студио, това им казах. Извинете, че... мислих, че пъче. Еми то е, благодаря, здрасти. Да, здравейте. Така, просто представяме изложбите. Представяме изложбата на Дени, което е там. Дени е там, а изложбата е над нея. А това е Ванда, изложбата е тук. Не, това е част от изложбата. В неделя ще бъде още повече рисунки, които в момента трябва да прибудя да ги закача долу. Това са единствените две, които са на платна към този цикъл на любимата музика. Новата земя. И това са двете последни неща, които правих сега съвсем скоро, може би няма и месец, и са по-малко. Това е портрет на баба и дядо, защото не знам дали да прочета стихотворението за баба сега или в неделя. Първи в неделя. Може би в неделя. Но ако някой има интерес, може да му прочетеш на ухо. Знам, аз самата много трудно го чета. Вънуваш се. Да. За да ми е толкова мъчно, си ги нарисувах. А пък това е сцена от плачените обувки на Незнайния воен, която две години се носи в главата си. Гледа ли някакъв кадър, за да не рисуваш, или по спомен? По спомен, аз даже с много да писа. Даже аз сега скицирала една трета, като каза, това си ти, бе, в център на масата. Когато казва, сега ще ви изпея една песен с моя смисъл. Да, изпочна да пее смисъл. И тук са не само нали, част от героите, които са от филма, такива персонажи, но това са героите от моето детство, от моето село. Задължителните бутилки с ракия. Всичките възможни символи в писал на... Задължителни са много! На неговата село на Рангел Вълчан, защото това е един прекрасен мистологичен филм. И всъщност не случайно е показан, защото всъщност това е малко отзадно време. От този филм започна всъщност всичко. Гледайки го, аз се бях върнала точно от село. И исках нещо да ме свърже. Мисля, не ми се прибира с София изобщо. Тогава ми хрумна да нарисувам другата ми баба с песента, ще разкажа малко повече още в неделя. Исках да направя връзката в село, в града, аз къде съм. И всъщност от този филм, гледайки го, слушайки го, аз после си го слушах само на нейната тройката. Само го слушах, така си го слушах. От него започна всичко. Всъщност той първи разказва, гледайте го филма, който не го е гледал, ако искате. Той мисля, че е правен за мен специално. Аз пък си мисля, че е правен за мен, ама нещо. Да, супер, че всеки се припознава с главния герой. И прекрасните фантасмагории и лъжи, и прекрасните и фантазии. И... много съм доволна, че Светка ме покани да ми закача още онзи ден и те вече втори-трети ден стоят тук и хората им се радват. Аз самата много ти се радвам и не спамих на една камара народ от телефоните, да се похваля какво съм направила. Най-вече това процесът направя, това ме спаси в момента, да не ми е толкова тъжно. Много ме спаси. И надявам се, че не само мен ме зарежда, но че... Добре, но в неделя ще има продължение на изложбата, долу по традиция ти си обичаш една от подземните зали. Да, ще пусна и малко от музиките. Така ще бъде и инсталация, тогава ще бъде всъщност същинската изложба. Сега е само началото, за да се изфукам. Добре. Благодаря ти, Ванда. Ако Рангел Вълчанов беше сред нас, лека му пръст, щеше да безмолвно да пристъпи към теб и да цуне по челото. Oh no!